Продължаваме разговора с Тихомир Тошев. Между другото, аз извиня, ще прекъсвам, Ники. Веднага искам да взема повод от думите на Левон Хампарцумян за това, че клиентите, които не могат да обслужат кредитите си, той каза, могат да продадат жилището си. Обаче знаем какво се случва с пазара на жилища. Възможно ли е това да се случи толкова лесно? Възможно е, всъщност това е правилният вариант, когато се вижда, че дългосрочно не може да се обслужва кредита. Ако един клиент вижда, че доходите на домакинството са паднали рязко, че в следващите месеци неговата професия не е много търсена и да кажем, той е загубил работата си, не може да намери работа скоро и дългосрочно не може да обслужва този кредит, най-добрият вариант е жилището да се продаде веднага, да се погасят задълженията към банката и да се премине през следващите няколко трудни години на криза, без жилище, но и с едно чисто кредитно досие, което ще позволи, когато нещата при него потръгнат пак добре, той да закупи отново жилище. Защото изпадането в просрочие, спирането да се обслужват кредитите, създава лош. При нас кредитния рейтинг не е много популярен, но той влиза в Централния кредитен регистър като некоректен платец и от тук нататък достъпа му до кредитиране през следващите 6-7 години ще е силно затруднен. Да, трудно е да се реализира жилище в момента. За да може да се направи бърза продажба, то трябва да се предложи на пазара на атрактивна цена. В момента на пазара се купуват имоти, само които имат атрактивна цена, защото сигурно знаете, всички говорят това последните няколко седмици, че всъщност големия проблем на пазара на недвижими имоти в момента е, че продавачите и купувачите не могат да се срещнат на масата на преговорите. Очакванията на купувачите на каква цена биха придобили жилищата и това, което искат продавачите на имоти, се различава и в София дупката е между 10 и 15 хиляди евро. Така че, за да стане сделка, трябва първо да има една оферта от страна на продаващия, която да е приемлива за купувачите и след това някой от малкото останали купувачи на пазара да хареса тая оферта и да сключи сделка. Да, защото и вие самия казахте в началото на разговора, паднали са цените, ще продължат да падат, обаче така бегал поглед по сайтовете не показва подобно нещо. Няма пък чак толкова голямо намаление на цените на имота. Това е защото в сайтовете ние гледаме офертни цени, исканите цени от страна на продавачите, но реалните цени, на които се сключва сделката, при преговорите намаляват. Точно така. Почти няма сделка, която да е сключена без намаление в процеса на преговори над 10%. Между 10 и 20% все по-често са отстъпките, които се дават при директни договаряния. Затова и броя на сделките е толкова малък и затова пазар е изключително свит в момента и той се отразява и на пазара на кредитиране и изобщо на цялата ситуация с недвижимите имоти. Защо маржът е толкова голям между очакванията на купувачите и на продавачите? Вие казахте 10-15 хиляди евро, не е малко никак. Не е малко. Ще ви кажа, част от жилищата се придобиха през 2008 на значително високи цени. Продавачите са в момента в позиция, ако свалим цената до тази, която иска купувача, ние трябва да продадем на загуба. Това мислене е много погрешно, защото да, вие сте придобил един имот на 80 хиляди евро и сега не искате да го продадете на 70, защото ще загубите 10. Но ако помислим какво ще се случи в следващите месеци, когато е много вероятно, ако вие бъдете притиснат от нуждата за пари, да го продадете и за 60, не дай си Боже и за 50, защото никой не знае как ще се развие пазара на недвижими имоти, на какви цени и не може да прогнозира това. Но правилното мислене в момента е, че това е един свободен пазар и за да стане сделката, трябва да има и купувач склонен да плати цената в момента. А купувачите в момента първо са малко, второ, те очакват да придобият имоти на добра цена, тъй като общата обстановка е такава. На пазара има изключително голямо предлагане, избора на жилища е твърде голям, страната е в период на криза, възможностите и очакванията за ръст на безработицата ги има. От друга страна, не е сигурно, пак казвам, дали те цени, на които се придобият, купувач купи имота сега, следващите месеци и тази цена няма да тръгне и да продължи да върви надолу. Така че пазара е много особен, много свит и докато всички участници на него не направят правилната си политика как да се държат на него, за съжаление ще сме в такава ситуация да си говорим все по-често защо е свит пазара, защо отпуснатите кредити са малко. И все пак има ли такива богати клиенти, които нямат проблеми с Националната агенция за приходите, не ги разследват, нали, за доходи и които сега се възползват от тези атрактивни цени, за които говорите вие и сега пазаруват? Защото в вестниците четем, пазарувайте, сега изгодно е. Все едно за хляб става въпрос. Пазарувайте, ако имате пари. Точно така, да. Знаете, в период на криза един от най-популярните термини The cash is king, кеша е цар. Тоест, хората, които имат пари в момента, наистина
наистина ще могат да се възползват от тези изгодни предложения. Затова ви казвам, че клиентите, които питат за кредити, те също искат да се възползват от тези оферти, но те нямат нужните пари, които да извадят и да закупят. Затова те търсят какво е максималното финансиране и чакат във времето, когато ще се появи имот и възможност за тях да получат кредити с по-малкото спестени средства, да участват на този пазар. Трябва да кажем, че хората, които нямат никакви спестени средства, просто нямат никакъв шанс да участват на този пазар. Кредитирането 90-100% го няма и няма да го има следващите няколко години. Така че наистина това ще е период за хората, които са спестявали, имали са културата на спестяване през последните няколко години и днес ще имат възможността да се възползват от този пазар. Казвате 90% не дават кредити, 10% обаче дават. Това е любопитно. Кой дава кредити, при какви условия? Не се ли е намерил някоя банка, която да се възползва сега от ситуацията и да предлага по-атрактивни условия за клиенти? Или... Аз имах преди 90% финансиране от стойността на сделката, почти пълното финансиране. Кажете, дават ли, при какви условия? Сега факт е, че лихвите са изключително по-високи, отколкото бяха преди 1-2 години. Аз ще се хвана за думата изключително по-високи. Тук пак мисленето трябва да се промени. Изобщо факт е, че сме в криза. Сега думата криза е много силна и за много хора значи нещо много страшно. Затова аз предпочитам да казвам, че сме в изключително свит пазар, пазар, който в повечето случаи поведението на който трябва да е много внимателно, но лихвите не са изключително по-високи. Ако погледнем в момента лихвите по евро, варират между 8 и 10%. Ако върнем само 6-7 години назад, когато този пазар тръгна да прохожда, когато всъщност ние българите разбрахме, че има възможност да си купим жилище с голяма част от средствата взети от банка, пазара тръгна на нива от 17-18%. Много бяха високи в началото. Точно така. През началото на края на 2004 лихвите бяха около 12%. Тоест, ние сега се връщаме на нива около 2005 като лихви по кредити. Края на 2004 и началото на 2005. Другото нещо, последните години бурното развиване на кредитирането накара нас, българите, които отскоро участваме на този пазар, малко да си изкривим представите, що е това ипотечен кредит. Да помислим, че наистина можем цялата сума да вземем от банките, защото честа беше практиката, дори когато банките финансираха 70-80%, останалите 20-30% са да се добавят с потребителски кредит, което е грешно. Да се финансира една сделка изцяло с кредит, особено за недвижим имот, което пак ще се върна, винаги съм казал, че е най-голямата сделка в живота на човек, е рисково. Точно тези 30%, които в момента банките, които кредитират, аз бих казал, че всички банки в момента кредитират, но с много различни обеми. За да си искат те 30%, те са точно за това и те са в фундамента на ипотечното кредитиране. Вие, решавайки да направите най-голямата сделка в живота си, трябва да участвате и с собствени средства в нея. Да, по-малката част собствени средства, но тези собствени средства не просто показват ангажираност в сделката, те показват и култура на спестяемост, че вие през последните години сте спестявали, защото вие теглите кредит за 25 години. Следващите 25 години това е вид спестяване. Вие всеки месец ще отделяте една определена сума и трябва да имате култура да правите това. Така че ипотечното кредитиране в момента не е много различно от истинското ипотечно кредитиране, идеята на което е да помага на хората, които правилно преценяват, които правилно оценяват доходите си и възможностите си да направят такава сделка, да могат да я направят. И хората се подлагаха, факта, и вие ще го признаете, по агресивното поведение на банките. Знаете, предлагаха се уникални нива на лихвите, пък в първите години без лихва. Изобщо всеки, който не е специалист като вас, си е казал, защо пък не всички го правят, да го направя и аз. Точно така. Силно конкурентния пазар, постоянно подобряващите се условия, така лекото заблуждение, то си ни е малко и в менталитета на нас, българите, че като видяхме няколко години на възход, ръст на доходите, всичко около нас става все по-добре и по-добре. Така, леко повярвахме, че това ще продължи винаги и доста хора се подведаха и точно тези хора, които се подведаха и направиха грешни стъпки, надценявайки възможностите си, в момента изпитват затруднение. И накрая, само понеже в началото споменахте, че има така тенденция на корекция на цените, до кога ще продължи тя и в какви размери, ако може да се каже, каква е прогнозата? Аз пак казах, никой не може да прогнозира, но тя ще продължи до тогава, докато продавачите и купувачите не се срещнат и не срещнат интересите си и пазара не почне да реализира сделки. Случи ли се това, т.е. цените
паднат до такива нива, че купувачите да кажат да, това са нашите цени, ние можем да си ги позволим и това важи за масата купувачи, пазара ще се отвори, тенденцията ще се обърне, тогава цените ще почнат да нарастват. Благодаря ви. Тихомир Тошев от Кредит Център беше наш гост.